Здравейте, че ме гледате. Аз съм Асен и това е нов епизод на Clash of Clans. В този 13-ти епизод на сезон 2 ще ви покажа една война, която беше невероятно близка и ще ви покажа някои важни битки в нея. Значи ето, първото, Маринейро, атакува техния първи. Ще ще бъда на 4, защото искам по-бързо да мине. Значи тук тая атака се вижда, че е спусната грешно. Поменете неща бях спуснати леко грешно. Тоест, не трябваше, когато има Eagle Artillery, не трябваше да се пуска едновременно. И със сигурност не трябва да се пуска от да обратна страна Клан Касъла. Но както и да е, не успял да вземи звезда, което може би леко и обрече от тази война. Но ако е взел звезда, можеш и да спомене нещо, но не е много. Тук па Маринейро се справи, обаче решил тъка 9. Са 9 тесни, не знам какви са. Тук е успял, защото той се пък има макс, всичко с което лъткова му е макс, освен крал, кралица, лордън и уич. Така че, а пък и крави и кралиците са му на доста добро ниво. И все пак той е тъха 11 и трябва да поддържа това ниво. Така, победа на 3 жди. Тук Батисто, как е такова Чиф Галадон. Той е ютубър Чиф Галадон, ама сигурно не е същия, който е ютубъра. Така. И тук ще бъдат 2 звезди, заради това, че кралицата тук е запесена на стената между други коли и че кралят тръгна от другата страна на базата, който не е навътре, а тръгна да заобикаля. Така, Станислав да е победил четвърти, Сока е, дали да? Покрайте лево четвърти могат да сбият лево тъх 8, но тъх 9 не могат, или поне не могат на 3. Но тъх 8 много лесно го разбиват. Сега да пуснеш нещата добре, много лесно покрайдерите въобще могат да разбият някоя тъх 9 под база. Беше тук се случило за малко, станали са 3 хокрайдера. И то това са били тези от Клан Касъла. А не, 4 са. Вау, колко е готин. Това са хокрайдер лево 6. Които са ми били в Клан Касъла. И на практика сме победили Клан лево 9, което е много добре за нас, защото ние сме само лево 5 и скоро ще станем лево 6. И ние сме единствените, които сме там в топ 2 са в България, които имат нов клан. Т.е. този клан е направен като питах там, май януари, не. Или януари, или февруари. Та и за няма и 4 месеца и половина. Вече сме 5 левел клан, с топ 200 сме на България, а на някои кланове, като предишния ми и един друг България, им трябваше 2 години за да направят левел 8 клан и да влязат в топ 100. Така че ние за по-малко време може да го направим. Така, атаката на 6 от Стефан. Вау, това много тупо ще свърши така би ударите. О, каква е тази хибридна атака? Искам тази атака да я вида. Има Хокрайдър, има Бейби Дракон, Пекалел 3, Джанти. Интересно. И той що не пуска другите неща? Ха-ха! Успя само с един джайант. И с джайанти 7 и с крави крилица. Ай, Бейби Дракон. Добре. Само пеката остави 5. Добре, все пак нещичко е пуснал и пак разби базата почти напълно, без пелове дори. Само с джъмп. Вау. Това се казва про играч. Така, Ганимир е атакувал 7-ми. Ето му и атаката.
4 кена на едно място. Но те защитите им бяха странни. Няма как краля е умрял тук. Обаче тук те Хайден Тесли са убили джантите със сигурност. Не, не са убили, защото идва Уизард. Но Хайден Тесли са много важни, когато са зад стена и когато имат джанти срещу тях. Вижте, после ви покажа моите Хайден Тесли, как съм си ги апдейтнал вече. На професор просто е разбил този. За колко, чакай, това ми стане интересно. За колко време го е разбил? За... Е, сега това... Мисля, че е за 50 секунди. За минута и 19. Тук Метин Елдън, да съм казал името правилно, е разбил 9-ти дракони, да. Добре, защо тук не е пуснал краля? Сега атаката му ще е била до края напрегната. Защото вижте, този Art Defense, драконите го минаха. А, добре де. Останаха два дракона, отколкото един беше на малко живот. Просто трябваше с краля да разбие този Art Defense. И тук Хазе как е атакувал. 10-ти. Така, вау, Кенън и левел. Кой левел Кенън са? Четвърти, аз читавам левел четвърти, с стена левел 8. Дори аз нямам стена левел 8. Това е общо взето от лора. Проблема е, че Маринейро не е взел първия им, а техния първи го е взел на 69%. Еми, не знам, пуснаме силно нещата по-добре. Или те Макс Валкири са мощни. Да. Мал шанс. Ако Маринеро беше взел звезда, ще се изравнат. Но пак май процентите 0, 1, 2, 6, стана 3,96, загубим по проценти. Та това ми е базата. Ето и е нея. Значи няма много нови неща. Апдейтвам си последния Кенън левел Макс за ТХ9. Вече почвам да правя Хайден Тесли Мак за ТХ9. Освен това Ярс Уипърите ще ги направя Мак за ТХ9 скоро. Сега ще го направя този на трети, този ми е на трети вече. И какво друго има? Това ми е на Макс. И доста неща вече са ми на Макс. Остават ми Ярча Тауари, Мортари. Доста неща ми остават, обаче бавно по бавно ще направя Макс ТХ9. Вече на 93-ти левел. Както виждате, във войската... Това вече ми е Макс, това ми е Макс, това ми е Макс. Има общо 8 неща, които са ми Макс. От спеловете няма Макс. Май само джъмпа ми, а не, джъмпа ми е Макс, фриза ми е Макс. От дарк труповете не съм ги апдейтвал тях въобще, но ще почна и тях. Искам да направя миньоните на Макс и хокаредерите на Макс. Но първо искам да завърша тези двата и да съм готов с... еликсира труповете в баракта. Бейби дракон няма да го пивам, защото аз няма да го използвам. Та, освен това, кралицата ми вече е 6-ти левел, краля ми е 9-ти, ще го направя на 10-ти. Ще поискам нещо. Защита. И скоро ще има нов лар, който аз няма да чадам, защото съм зет. И надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате, да харесате клипа. И ако искате, може да влезете в клана. Сега ще ви покажа точно на кое място е той. В България. Виждате на 144-то. Около нас всички са с левел, освен този. Де? Всички са с левел 10, левел 8, левел 10. О, те са втори левел. Уау. Ако искате да съм донат, добре, не знам какво е това. Но искам, тук видях едни, че има България Кнайт. И какво правите? 66 победи, 76 загуби, 3 равни и с 6-ти левел. И това как става? Вау! Да не мога да кажа това на YouTube. Кажете... Здравей на YouTube. Аз вече приключвам клипа, така че да кажа. Вижте,
Станислав преди малко. Ето казах, че не съм активен. Станислав е бил в Champions, сега е паднал. Не знаем защо. И както ви казвам, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате, да лайкнете и да... И скоро ще има нови епизоди.